Здраво, дечки, днес ще играем Вайерта. Почвам да играм, а да гледам стигна на нова мапа, сакам да изпробвам. Опа. Пръв път играм... Дали сте ви леколи? 9. Вайерта, колко са мачове да завия мотор. Я купих един много по-скъп, а по-спор бил. Се зафръкна. То виж ка... Не се гледаше николко кола. Гледай бе, само го разсипалям. Не бива вък, е много гърдо. Чекай, не си играе. Батле. Спърс. И да. Желая на TikTok те, че менят. Посмотрели. Гледай бе, гледай бе. И брат, шо? Чувак ми стреси. Ходам. Много малък са 400. Мисля, не малък са тук. 420 трябва да дам. Пак. Е, таман амбуланта да влезе. Чуваш ми според мотор. Ще пробвам не една да возим. Той бей, към беше? Не са возли още, чакай. Но, не може не. Гледайте вие колко е бърз. Значи, сега че пробваме ние да остане. Хайде да гледаме колко е най-бърз. Ева и сега че бъркам ва. Ти ми предчуй. Ва одна част. Чекай да пробвам тия другият. Автобусът. Не вие, а може и тия чеки. Ако нема на десната лента, е на ва. Сгледа тия. Тия е. Ма никой. Бегай! Спаси. Ама не знам дали направили да можат лево-десно да дадат. Гледай, ми се превърта мотор. Вие били попал с възене една, гледай се. Държиш та. И я вака правим. Подам от трета и меням на втора, па на първа и се треваш по. Бейби! Я вака в истински живот и умираш. Брат, че него не чепва. Я на някое друго место се телепортира. Вали, хай го! Има ли? Добро, тук не е толкова лошо. Тук може. Се добиват ли пари, ако се добиват пари от соло? О! Я дали че имам време да закошам. Батли. Не се возмия ватра кафиче. Ливрей се. Това е най-глупата тръка. Добре, не е глупа тръката, тук я не можем да свия мотор. О, сколкна Ян. Гледа го бе, сам возе, види Валентин Роси мотор. Чекай да проверим яка има такова. Драгерийска има. За малък. Е, тук ще влезем, чеки. Влега долу. Е, да преучим малъцева. Ама не може с този мотор да се вози. И какво е тук? С този мотор не може да се вози. Гледаш? Сори, то беше добър. Може ли някой да се яче кочинците? Ако може, напишите ми в коментари. Не така никой не ми гледа видеята, ама...
Хайде бе, може стрим включиме. Кой датум е днеска? 23 август? Не, може понеделник да включим стрим Мегики. Днес. 2 става вечерта. Ама не се знае това, не е загарантирано. Може че имам някои технически проблеми. Толкова. Затропва. Вие карбон има ли? Предната си въртка. Колко е дебела. Не Drag Race. Я нигде не е Drag Race. Патли. Някакъв начин. Гледай сега. Не знам какво возим. Кай е Drag Race? Ако ви смятате тастатурата толкова... Ако ви смятате тастатурата, ще тропа кажете в коментари. Да, сменам. Exact. Thunders. Треви! Сега дупло пари пил. Много е темно. Колко не беше темно по-добре. После ще играем Real Life, значи чуем на бензински и ще застановиме. Stay tuned. Ще останете до края на видеото, значи... Янко. Защо Янко? Тогава да се потръщаме, брат. Не ги видя в знаците. Те бият смена, но тук не може. Missile of Man. Търка да даде. Миявача пробим. Това е за бързин. Ай, че пробвам да спротивната страна. Не е важно за мен. Кот. За мене? Ама не е вия мотор, за да не можеш да въртиш своя. Трябва нова BMW-то. Добре, сега бърма поизчеклявам. Гледай. Пукнам. Как они гледат тази воз. Бре, скок има. Чувам едно скок. Значи, откъде може да почне? От тук. Цици. Добро, първо бързина можем тук да фанала кривинката. Добре, втора.
Значи пробвам пак, мене ми е интересно. Кай ще продължите някой игра в Roblox, що можем да... Оу. Можем, стварно. Са епика. Вали да чух успявам. Чек само къде е това. Оу, съм заминал. Айде да продължим. Сега се фокусирам, може няма толкова да сборам. Порам да скрапя. Знам кой мотор е много добър за ватърка, ама то ще биде от друго видео. За ова видео е доста. Значи, видовте колко е овој мотор добар. Едно 600.000 евра. Долари. Най-го ще го накачим беше 400. Това беше много яка тръка. Скокот. Ете дори и трепна. Много беше як. И айде, чао. Се гледаме наредното видео.